Sunny е испанска фирма, която заедно с Manufacturas Metálicas Madrileñas представлява част от консорциума JAC, чиято основна дейност е производство на метални изделия. С над 30 години растеж и усилия, нашата корпоративна философия се основава на принципа за качество, обслужване и цена. Всички наши продукти изпълняват изискванията за съответствие на Директива 2006/42/ЕО на Европейския парламент и на Съвета. В зависимост от модела отговарят и на нормите УНЕ. Всички наши продукти са произведени и сертифицирани по международни системи за управление на качеството, екологично управление и управление на здравословни и безопасни условия на труд. Разполагаме с най-напредналите технологични средства и непрестанно работим с отдела за изследователска и развойна дейност за усъвършенстване на изделията ни. Разполагаме с машини от последно поколение и не наемаме подизпълнители за нито един от производствените процеси. Всички заварки се извършват с поточна заваръчна система, състояща се от роботи с голяма прецизност, като по този начин постигаме по-голяма здравина и издръжливост на изделията. Специална боя за галванизация, устойчива на външни условия, включваща противокорозионна обработка. Контрол на качеството, извършван от специализиран технически персонал. Продуктът се доставя директно до клиента от нашия отдел по логистика или се изпраща до нашия склад с площ над 150 000 квадратни метра, в който имаме в наличност значителен брой контейнери с цел експресното им доставяне до клиента. Разполагаме с търговско изложение, за да можете да се запознаете с всички наши изделия. Предлагаме ви нашите патентовани вкопани контейнери, които намаляват зрителния сблъсък. Ние сме производители и проектанти и осъществяваме контрол от началото до края на гражданското строителство, като извършваме и монтаж, инсталиране, поставяне и пускане в експлоатация на контейнерите. Разработваме контейнери за всякакъв вид отпадъци – органични, опаковки, хартия и стъкло. Спестяват място на улицата. Те са хигиенични и предотвратяват лошите миризми. Увеличават капацитета на събираните отпадъци. Не позволяват да бъдат манипулирани от външни лица, които не са от фирмата за събирането им. Разполагаме с 3 модела вкопани контейнери. Странично изпразване на контейнерите. Система за изпразване на контейнерите само от един оператор чрез повдигането им с дистанционно управление, без необходимост да се слиза от камиона. Задно изпразване на контейнерите. Повдигане с хидравлично устройство, което се свързва много бързо към контакт, вграден в контейнера, или с дистанционно управление. Вертикално изпразване на контейнерите. Повдигане с автокран, система с двойно закачване или киншофер. Съоръжението разполага с платформа за безопасност, която след като приключи събирането на отпадъците и ямата остане открита, предотвратява възможни рискове за минувачите. Надземни контейнери, също патентовани. С тази система увеличаваме видовете събирани отпадъци, освен гореспоменатите и дрехи, масла, батерии и електроуреди. Странично изпразване на контейнерите. Ние сме единствените в Испания производители на метални контейнери с странично изпразване. Вертикално изпразване на контейнерите. Ръчно изпразване на контейнерите.
По-настоящем имаме много поръчки за доставка на контейнери за дрехи и масла. Работим с всякакъв вид клиенти, от фирми за услуги до публични администрации, като се адаптираме към специфичните потребности на всеки един от тях. Поради голямото международно търсене на нашите изделия, изнасяме в Саудитска Арабия, Мароко и Латинска Америка. Каним ви да ни посетите, за да се запознаете с производствените, човешки и логистични мощности, с които разполагаме.